Така, здравейте хора. Сега снимам един клип тук и се надявам да не е бил наобратно този клип, който в момента снимам. Та сега нека това да ви кажа CSGO 1.10, най-новата версия в Плевен. Та в Русия е излязла и CSGO 1.43. Това е много яка версия. Направо аз като и видях картинката, направо се изтеглих моментално. Беше жестоко. Така, тук може малко да пречвам. Не мога да го пусна. Пускам. И така, както казах, надявам се да не е бил наобратно, защото последните ми 2 или 3 клипа се получиха наобратно и много съжалявам за тях. Сега да се фокусираме върху играта. Търсим някой от нашия отбор, някой пичага. И за момент не откриваме никакви от други отбор. Аз на тази игра бях играл... намерихме един. Той пък умря. Аз на тази игра бях открил един мод за зомбита. Зомби мод. Тоест... Къде? Има ли някой? Я да увелича. Добре, понеже съм спрял звука, защото се чуваше малко по-силничко от определеното. Ти си от нашите. Аз си помислях, че си... Кой ме гърми? Я да бягам. Че останах на малко кръв. Някой напикал план. Спрях клипа за малко, защото моят приятел Крис тук ще влезе в стаята и той е от моите ли да? Кой ме? Айде, умри бе! Грозник такъв. Къде си бе? Умри бе! Убих го! Взех му калашника! Намали го, Крис. Аре, намали го, да. Че снимам така. То не е от нашите. Имам калашник, супер. Къде си? Ела, тук е грозник. Къде си, грозник? Такъв. Грозник! Ще строши стъклото, баси якото. Страш. Не. Разцепи го. Хора, чакайте, ме идвам след вас. Чакайте. Къде са, бе? Де ги знам? Някъде изчезнах. Строших стъклото. Не. Тук отдолу. Тъкъм се. Изплаших се, че има вода. Имаме 3 минути да спечелим и да оцелея. И аз скачих се. Къде? Кой има цели, бе? Ти ли, бе? Трепанко. Кой пък сега ме цели, бе? Ти ли? Къде отиде, бе? Стъкливец такъв. Къде скри? Обратното. Тихо да го намеря този стъкливец. Хедшот! Хедшот! Като спечеля още една битка, направо свършвам клипа. Тая и още една и свършвам клипа. Защото може и да не ми позволи да го кача. Чупя стъклата! Добре.
Я ли си намали още камерата? Ай! То снайпер ли беше? Да. Не, изхвърлим само едно кръв. Ей, къде си, бе? А той ли е? Това е Кристиан. Това е Кристиан, един наш приятел. Деца прави на голямата, да не казвам, работа. Нещо ми замириса! Да, замириса ти от самия си тебе си замириса. Да замириса! Чакай, че аз забравих да играя. О, хечът. Ей ги тука. О, аз ги цепа като батки. Кристиане, бе! Как да станат здрави батки, като свалят 2 кила всеки път, когато хванат микрофона в ръка? Какво правиш, бе? Ще ми засмърди от тебе. Ау! Какво? Тук мога да умра от гравитацията. Това е баси тъпото. Тук му викам, добре, че не можем да умрем от гравитацията и айде, почти умрях. Гаси гадното. Това парди. Моника, стига пърдя, бе! Аз съм на 10 кръв. Ли, то верно се смърдя. Трябва много да се пази. Само 1 минута имаме и аз трябва да оцелея, защото съм на 10 кръв, защото се фърлих като някакъв дебил. Ти, Кристиане, направо ми смърдям. Ей, готов е той! Тука. О, баце! Коста! Бате, Колео! Ще убия. Леле, Убиха ме заради тебе, бе. Къв този гаси гадното е. баце! Абе, батка така. Моника, дето тървира, бе! Аре, остави го вече този. О, моля се, фестчум и аптров кучтон хапе, бом смъртът фаншо бабне. Вече ще млъкнеш ли? О, како съм како пра. Как да избягам, хора? Тихо! Продължаваме? Продължаваме с Кристиан Яков! Това съм аз, Кристиан Яков! Не ми пищете на ушите, че